Синята коалиция в Бургас е вдигнала предизборно шатра на ПП на Бургас или по-точно до сградата на общината с рекламно-агитационна цел. Щедро се раздават и брошури с лицата на кандидат общинските съветници, а за кмет сините подкрепят кандидатът на ГЕРБ Димитър Николов. Явно СДС са безсилни да излучат свой човек за кметското кресло и се надържат на бившия си съпартийник. Само че има една важна подробност и явен случай на двоен стандарт. Погазва се наредбата за преместваемите обекти, утвърдена в Морския град. На базата на нея секретаря на общината Божидар Кънчев и директора на териториална дирекция Приморие Стефан Добаров са дали съгласие да я има шатрата на СДС. Това признава и временно изпълняващия длъжността кмет на общината Йорданка Ананиева. Подадено е заявление по наредбата за преместваемите обекти в раздел кратковременни обекти от съответната коалиция. Това заявление е съгласувано, подадено до териториалната дирекция, съгласувано е с секретаря на община Бургас, за да не се засекат събития, след което има издадено разрешение. Разрешението е издадено от териториалния директор. В същата тази наредба обаче изрично се забранява рекламно-агитационната дейност, като предназначението на въпросния временен обект трябва да бъде само за търговска дейност, а в случая не става въпрос за такова нещо. По наредбата за преместваеми обекти, когато се разполагат шатри, става въпрос за шатри, в които се извършва търговска дейност. В случая Синята коалиция не извършва търговска дейност, тъй като политическа партия тя няма право да извършва такава, а извършва рекламна дейност. Тоест шатрата е поставена не по реда на наредба за преместваеми обекти, а по наредба реклама. А по наредба реклама знаете, че се изисква изрично разрешение на комисията по реклама, каквото в случая няма. Не е луд този, който яде баницата, а този, който му е дала. И в случая от Синята коалиция са предоволни от подаръка, който им правят от гербовската администрация, като верен партньор. Нашата кампания я провеждаме, за да сме по-близо до хората. Общинските съветници стоят на тези шатри. Ще изградим още една пред 3 центъра и в Меден рудник имаме получено разрешение за тези шатри. В дъното да се нарушават наредбите е не кой да е, а самия областен лидер на СДС Костадин Марков или още заместник кмета по строителството. Същия този господин Марков, който бе разобличаван многократно за злоупотреба с общинска пара, чрез подставени или приближени фирми. Марков мечтае Николов да остане начало на града, за да си съхрани стола в общината. Преди 2 години именно ГЕРБ и Синята коалиция пак бяха най-големите нарушители с незаконните си транспаранти преди изборите за Европарламент и Народно събрание.